Здравейте, дами и господа! Тук сме с най-новия подкаст на българския пазар и днес съм поканил специален гост Вирго. Има нов албум и сега ще го коментираме. Трябва ли да се представя с моето име или с какво ползвам онлайн? Аз мога да те представя. Това е Сферичното копеле. Сферичното копеле, a.k.a. Моги, a.k.a. Spherical Bastard, a.k.a. имаш ли други? Не, педал понякога ми казвам. Добре, нека започнем оттам. Защо ти казват педал? Ами защото обичам гей секс. Колко мога да цензурира? Нула. Имахме един пич с шизофрения, който говореше за... Той е 2 метра и искаше да е бе-джуджета и говореше за това супер много. Така че anything goes, може би, не знам. Не съм сигурен. Добре. Моето е доста морално. Това е морален гей секс. Да. Какво? Молите, казваш много хомо преди това, нали? Преди и след това и всичко е окей. Ами да, има разрешение от всяка страна. Това го е морално. Окей. Добре. Чай, за хората, които със сигурност никой не знае, той мен никой не ме знае, но аз съм длъжен да те представя. Ти как би се представил? Какво би е main thing-ът? Защото ти рисуваш, стримваш, има YouTube чанел. Много е сложно. Гей секс. Наталия Кобилкина на гей секса. Това е много добро, те ще го ползвам. Занимавам се с страшно много глупости, но основно илюстрации. Мисля, че това ми е основното така по-професионално и едитинг на снимки. Едитвам снимки за OnlyFans модели. Nice. Това е по-професионалната страна, не професионалната страна е всичко останало музика, косплей, YouTube канал. Аз съм много впечатлен от хора като теб, които са толкова креативни. В смисъл, имаш някакси си 100% в креативния шит, защото имаш ли друга работа всъщност? Нека попитам така заобиколно. Имам фриланс от време на време. Имам преди corporate job, някъде където 9 to 5. Не, гледам да не се занимавам с сериозна работа. Точно това исках да намекна, че ти си човек, който не би се занимавал с corporate job. Аз също мразя да работя. И работиш ли? Работя над моите си неща и гледам да полагам някакви усилия, но нямам работа и се старая да остана. Да поддържаш. Да. Но... Badge of honor да нямаш работа. Но би ли казал, че за тебе е избор или нямаш много избор в това, което правиш? Мисъл, само creative shit ли можеш да правиш? Това е много философски въпрос. Имаме ли избор, реално? Аз смятам, че нямаме свободна воля, както да е. В моя случай беше все едно пробвах да работя 8-часова работа на различни места и реших, че не мога. Затова хем е избор, хем не. Просто тялото ми не издържа физически 10 часа да е някъде навън и да работи с хора. Но нека да не пробвах. Има опит. Да. Да, аз съм горе-долу същия проблем съм стигнал, но е много тегъл, понеже от една страна се чувствам задължен да работя, понеже трябва да се яде. Обаче в същото време изобщо не мисля, че работата като цяло има смисъл в днешно време. Нали, има и от това старото поверие, ти работиш за чуждия джоб или нещо такова. Това не може да е българско. Да, измислих си. Да е тук ще го преведох просто. Но, според мен много млади хора, като нас, горе-долу, ние сме супер старото Gen Z, мисля, че горната граница Gen Z. Да, ние сме transition периода между милениали и Jay-Z. И Gen Z, но хората наистина им е писнало да работят. Всеки мой приятел не вярва, че има смисъл да работи, не вярва, че ще му стигат парите, особено след ця инфлация и всички други неща. И има едно тласкане на хората към очевидно да не работиш, но не знам, към
Universal Basic Income, може би е най-правилното. В смисъл, някакси трябва някой да ти дава пари, за да можеш да си правиш твоите си неща. Някъде имаше въпрос в това, но ти къде стоиш над... Знам, че имаш много силни политически убеждения и искам просто да навляза по някакъв по-натурален начин в тях. Но... мен е трудно да говоря за всички. Просто знам, че за хора като мене... Да. Чакай. Знаех си, че това ще стане по време на стрим. Но са лещи... Понякога ми се бъгват. Да. Защо носиш лещи? Защото не мога да виждам. Хора като мене, които може да са невроразнообразни или да имат някакви disabilities, е невъзможно да работиш в среда като сегашната и не плача заради това. Обещавам. Просто се случва понякога. Ударихме правилния. Да. Почти няма никаква толерантност за ако си малко по-различен, а пък то всеки е малко по-различен, просто много хора търпят това, че ги експлоатират. И аз просто не мога да търпя. Да. И тялото ми физически не позволява да правя някои неща, като да съм 8 часа сред хора. Какъв е проблема? Как те спира тялото? Аз имам много sensory issues, което е като всичката сензорна информация в света около мен много ме натоварва. И ние имаме много такава информация, която идва в сегашния модерен свят. Особено аз като работих на кол-център, работих в книжарница. Дори да си онлайн, дори да си наживо, имаш много звуци, светлини и много неща, които не мога да издържа повече от час на тях. Батерията ми се изхарчва по-бързо от на други хора и просто не съм само аз така, знам, че много хора са така. Да, аз разбирам напълно, но това ми е, опитвам се да те разгадая, защото си толкова креативен или толкова много сфери, да. И дали тази хиперчувствителност е свързана с креативността? Защото много казва, че артистите са чувствителни хора и са много повече можеш да мине през теб като чувство, като по-голям като... Да. Има много обяснения, зависи в каква сфера се интересуваш, мога да го обясня чрез аутизма. Това, че когато имаш или ADHD, и ако си невроразнообразен като цяло, имаш тази супер сила да се фокусираш на едно нещо много часове. Това ми дава възможност да правя по-големи проекти, обаче въобще не мога да се фокусирам на други неща. Това, което се случва е, че ми идва в повече да работя в мола и да имам много звуци, но ми идва перфектно да пускам много силна музика в ушите си 8 часа. В смисъл, това е супер силата и има плюсове и минуси, нали? Да, аз като човек, който отиде и ме диагностицираха с ADHD, между другото, big ups, не си взимам хапчетата, но смятам, че главния, поне за ADHD, че нямаш точно избор, както ти каза, свободна воля. И може би затова мисля, че няма свободна воля, може да са свързани нещата. Че буквално нямаш свободна воля над вниманието, т.е. на какво ще се фокусирам. Аз знам, че мога да се фокусирам 4 часа, обаче не мога да се избера на какво ще бъде. И ако правя грешното нещо, е толкова трудно и толкова ми взима от мене, докато ако просто се пусна по някакво мое течение и си правя моите неща едно след друго, като ми писна от едното, минаваш на друго. Успявам да свърша много повече. Обаче в момента, в който нещо не е наред и трябва да използвам воля за да преместя вниманието, тогава става много трудно. Но стимулантите помагат. Да. Аз не знам. Реших да не се занимавам с медикаменти, да видя докъде ще изкарам. Всъщност, да, ще кажа нещо по темата. Не казвай нищо по темата. What the fuck? Това е подкаст, не трябва нищо по темата. Само общи приказки. Да. Нищо лично, нищо аутентик не искам. Щях да кажа, че има начин да живееш по този начин, да си супер продуктивен, ако си го нагласиш и ти си го направил.
аз съм го направил, знаеш кои неща те стимулират достатъчно, че да вършиш работа и кога си understimulated. Обаче проблема е, че околната среда не е адаптирана към хора като нас и в момента, в който трябва да се впишем в режима на околната среда, става фатално, защото ако си на нормална работа, ще си много understimulated, за да си мотивиран да я вършиш, или в моят случай може да съм overstimulated, ако работи с хора. Така че просто не е невъзможно, но се изисква да знаеш някакви много конкретни техники, как да се държиш мотивиран. Да, например, амфетамини. Това не е техника. Много популярна в България, според мен. Определено и познавам много хора, които така се справят с ежедневната монотонност. Да. За мен е абсолютно същото. Нямам някакъв конкретен план, просто правя каквото ми идва отвътре и чакам да се изчерпва. И то никой не се изчерпва, но има моменти, където трябва да си върша работата. Да. Много добре. Аз имах някаква идея, но за този подкаст и тя, може би ще почнем ще питам за твоята работа. Като контент креатор, нека да наречем контент креатор, просто job title. Да. Аз съм подкастър, най-ниското ниво според мен. Най-високото това в момента. Зависи, моят със сигурност не е. Но и стендъп комедиант, но още не си купувайте билети за шоуата, които нямам. Така, да си контент креатор, днес гледах точно. Аз съм и контент консуматор, но гледах за създателя на Patreon, съм си записал името му, е Джак Конте. Okay. Който, първо, че второто му име е като контент, само че е Конте. Е като кънт. Да, също е като... He may be serving. Но той говореше за това, за бъдещето и развитието на интернета през периодите. И в началото имаш 90-те, когато имаш много е трудно да постват хората от вкъщи в интернет. След това минаваме през YouTube, Facebook, където всеки може да влезе в това. И там се ражда subscribe бутона или follow, който хората, които като те намерят като артист, почват да те следват и ти дават неща. Вече сме минали в той как го нарича ранкинг метата, където алгоритмите гледат кое има най-много енгейджмент и го местят на фида ти според това. И вече турбочарджната версия на ранкинга е TikTok, където дори нямаш follow, ами имаш просто for you page, който е специално за теб направен с ранкинг. И той говореше, че това е стръгъла, който повечето контент креатори се сблъскват с него, е, че ти си на една пътечка за бягане, на която трябва да тичаш и не можеш да... Буквално ако не постваш всяка седмица, аз гледам този подкаст да е всяка седмица. За алгоритъма. Обаче, може би не искам да си говоря всяка седмица с някой. В смисъл, това не е задължително. Не е задължително това съвпада с моя creative vision. И смятам, че това е много напрягащо. И също може да е overstimulating, както ти казваш. Но имаш ли някакви типс или трикс? В смисъл, как ти дилваш това? Ами, едното нещо, което се знам от по-големи контент креатори, е, че в момента трябва да правиш много шокиращи неща и много controversial, почти нелегални. И ако не ти се правят такива неща, да реагираш на такива неща. Просто трябва да участваш към това да подкрепяш хората, които правят много крайни неща. Да, ма това точно е engagement, в смисъл. Да. И той пича за това направил Patreon, за да имаш истински фенове, както се казва. Защото той цитира 1000 истински фена, които ще купуват по 100 лева на година от тебе някакви мърч, билети, каквото и да е. Ще ти направят $100,000 за тая година, което е напълно адекватен начин да живееш. И това, което се е случило в момента, е, че имаш големите платформи, които са ти само за енгейджмент. Точно правиш скандалното нещо, за да те видят и да станеш вайрал. И вече, обаче пък големите губят този фънъл и личната връзка, в която ти можеш наистина да конектнеш с някой. Верно, да. И аз това се опитвам, моята цел поне,
Не знам за теб. Но не толкова да стана вайрал, ами да конектна с хората, което е малко от мене идва. Не знам. Това звучи много трудно. Много е трудно със сигурност. Ами аз не съм на това ниво. Имам някакъв много малък фенбейс, т.е. хора, които ми следят постоянно видеята, всеки път. Ама са и мои приятели до голяма степен. И просто ми е трудно, все още не съм на това ниво, къде да имам конкретни хора за конкретни неща. Или не са толкова много. Сега това, което питаме точно това, да правя малко по-шокиращи заглавия в YouTube и това работи, да събира хора. Но за сега мисля, че събирам хейтери повече. А не фенове. И трябва да се замисля на това, над контента, който прави. Изобщо дали е продуктивно, много мисля на това. Колко е етично, колко е продуктивно да правя видеа само за хора, които ме мразят. Да, със сигурност не е яко. В смисъл, креатваш енгейджмент и е добре за платформата като цяло, защото те прекарват повече време, гледайки те, хейтайки те. В смисъл, всичко е повече за YouTube или за Facebook, обаче не е толкова за теб. В смисъл. Точно, да. Според мен е важно да си аутентик, ако искаш наистина да конектнеш с хората, което е много трудно, понеже първо, че е много лесно да играеш някакъв образ, но дори да играеш образ на камера, е важно никога да не го брейкваш този образ, защото ако има твърде много различни неща, които човек казва пред камерата, хората се объркват кое е истинското и кое е фейк. Да. И дори да си себе си пред камера, което аз играя образ на мен пред камерата. Това се опитвам. В смисъл, не опитвам да бъде нещо чак толкова различно. Обаче, вече съм си казал, това ми е моя образ. Не мога да брейкна изведнъж да почна да нося перука и да казвам, аз съм мистер Бъмбълби и нещо друго да се случва. И тогава хората ще спрат да вярват и на другото нещо. Да. Аз това съм забелязал с стендъп. Не знам, кефиш ли се на стендъп комеди? Не гледам много, ама да кажем. Окей, все тая е, че ако там е много важно, там много по-бързо се разбира дали си аутентик или не в нещата, които кажеш. Защото е наживо и хората те чекват просто автоматично. Да, имаш тялото ти сигурно дава много сигнали на хората. Да. И там аз съм забелязал, че най-добре е да казваш неща от твоя живот, които на теб са се случили и са лично твой експириенс. И това най-много резонейтва. И винаги и парадокса, който аз съм срещнал е, че казваш нещо, което си мислиш, защото това е супер специфично за мен, нали, само аз минавам през това. Обаче, като го кажеш, то най-много гърми то. Най-специфичното нещо, колкото по-специфично е, толкова по-общо е. И обратното, колкото повече човек се опитва да хване общото, толкова по-бейсик става. В смисъл. Толкова това е много як. Всеки стендъп, дет съм гледал онлайн, нали, е такъв. Забавно, защото нещо highly specific. То пак докосва хората по някакъв начин, но... Нали... Аз мисля, че и стриминга е така, до голяма степен. Да, мисля, че стриминга е така, да. Много ме е трудно да кажа, така като трябва да се погледна отстрани до какви хора съм стигнал. Имам хора, които мислят контента, които се кефят на нещата и се интересуват от мен конкретно. Не мога да кажа какво виждат или какво им е мнението, така че не знам какво ти кажа по въпроса. Да. Кои чуваш? В смисъл, ти каза много хейт. Основно е хейт, защото такъв контент правя, защото правя много контент, който е просто геймплей и много позитивни неща. Никой не го гледа. Този, който го гледат е когато правя много кликбейт и когато говоря за по-популярни личности и тогава идват хора. Или просто имам моята схема в случая да сложа в заглавието, в тъмнейла и в самото съдържание LGBT, популярна личност и как мразя нещо. В смисъл, тия неща в момента в България избухват много и просто всичко са хейт коментари. Имам много гледания, но не от фенове. Окей. Нищо, това може би в един момент ще стигне до правилните хора, ако станат достатъчно голям sample size. Да. Но
Ти си представител на LGBTQ общността. LGTV, да, ти си Panasonic. И какво е да си транс в България? Ти ме хвърли в дълбокото. Това е сериозният въпрос. Невъзможно е да живееш като транс човек в България. Легално. How so? Аз не съществувам в момента. Аз не съм тук. Не отново. Пак си представям подкаст. Ти имаш шизофрения. Съжалявам. Поне да ми е скучно. Няма никаква легална пътека да се транс и клинична. Просто няма. Но може да ми питаш по-специфични неща, защото в момента с това се занимавам. Минах през всички лекари. Знам всичко, да. Да, как реагират лекарите? При кой лекар отиваш дори в България? Като изключим те, които ме гонят. Изключим те, да ме гонят, да. Ендокринолог ти трябва. Зависи за какво. Смисъл, може да си транс, не ти трябва лекар, на мен ми трябва. Трябва ти психиатър, психолог, ендокринолог. Психолози има повече, смисъл има поне двама. Психиатър има към двама. Ендокринолог има 0 ендокринолози, но има някакви, които има ниша ендокринолози в България. Какво? Има ниша, смисъл. Ако някой иска да... студент по медицина гледа в момента, иска да направи пари. Даже ендокринолога, при който ходех, ми се молеше да запиша психология, за да има хора като мене. Какво значи да има хора като теб? Че няма хора като мене, които да помагат на други хора като мене. Казано, много объркано. Как би помогнала? В смисъл, какво е? Ако сега имаш някаква платформа, тук и сега, и ако един меседж има, който би казал другите? Мога да помогна с информация. Или Traps are gay. Да, това също. Това е важно. Че в България трябва да се адаптираш и да си готов на всичко. Не можеш да разчиташ. Това е много депресивно и песимистично. Не можеш да разчиташ на никого. Казвам го съвсем буквално. Не можеш да разчиташ на почти никой транс човек да ти помогне и да ти даде информация, и на никоя организация медицинско лице. И внимавайте много с организациите, които твърдят, че помагат и не са медицински лица. Защото има такива. Това някакви шамани с айуаска. Има шамани, да. Да, наистина познах. Явно, не знам. В момента, така, трябва да говорим сериозно, защото това е важно. В момента в България се твърди, че има един ендокринолог, който помага, но когато отидох на място в клиниката му, ми казаха, че не работят с транс хора. Та има една организация, която ушки им помага на транс хората да стигнат до този ендокринолог. Обаче, ако отиш на място сам, няма да те приемат. И казаха, че са станали легални проблеми. И не работят заедно с тази организация. Но организацията продължава да твърди, продължава да помага и реално да дава рецепти на мои приятели за хормони. Но само на транс мъже, на транс жени не помагат. И имаш този middleman, който ти комуникира между транс човека и лекаря. И ти им препраща изследвания за всичко. И не знам какво прави този човек и защо е толкова селективен. Защото не помага на всеки, само на който си избере. И защо не можеш да отидеш при самия лекар да си запишеш час. И този човек получава ли пари? Има толкова много въпроси. Това е толкова Аз ако трябва да дам някаква критика защо е така, може би има pushback в момента в Америка, че е твърде лесно да си я правиш, да транзишнеш и че хората един вид губят децата си, защото от твърде малки. И ние може би тук искаме да го направим така, точно да сложим gatekeeper, за да има някакъв буквално един човек, който преценява случаите. Да, не. И това може би е по-българения вариант, по-софт легализацията. Само че това преди да стане популярно в Америка. Мисля, нещата са тежки тук от край време. О, да. Разбирам те. Аз не разбирам защо трябва да има този човек непременно в момента. Защо нямаме достъп до никаква медицинска помощ и психиатрична. Да.
Аз просто се свързах с тотално друг ендокринолог и се работя с него и в смисъл е свестен, но истината е, че той не реагира добре. Не реагира. Като му казах за какво отивам, да. Уф. Какво, не може ли от AliExpress да си поръчаш хормони или нещо? Хормони може да си поръчаш от всякъде. Проблема е, ако искаш да го направиш легално. И аз го направих по сложната пътека легално и хвърлих твърде много пари. Дори не ми се смята, но сигурно 1000 да са отишли за първите прегледи и изследвания. Само изследвания са ти 500, преглед ти е 120 на един преглед. Да. Студентите по медицина да слушат. Смисъл, това е златна мина тук в момента. Да. Да, според мен ти обвиняваш, че няма достатъчно политическа воля, предполагаме правилния начин да се каже, или организация. Няма си идея. Мисля, всички са виновни за мен. Аз обвинявам всички. Да, тъжно ме, защото транс хора, които имат или нямат пари, не търсят медицинска помощ и го правят по нелегалния начин. И те не допринасят също за това да дава добра информация и да дава добър пример на другите. Обаче от друга страна медицинските лица не помагат и от друга страна организациите не помагат, дето им трябва да помагат. И политиката, и здравеопазването, и всичко е каша. А какво би казал за хората, които казват, че транс хората и LGBTQ общността е някакъв кабал, който се опитва да завземе властта по някакъв начин? Мисля, че това е опасност, от която трябва да се боим. Значи искам да кажа, че аз не представям LGBT общността, но тотално искам да го направя. Чай, какво искам да завзема... искаш да ги завземеш. Всичките детски градини да индоктринирам децата. Но аз не съм LGBT обществото. Да, на мен ми се струва, че те, поне Възраждане, да кажем, или някакви други по-радикални партии, гледат да ползват ви като scapegoat, просто транс хора, гей хора, на които набеждават, че сте супер организирани, супер подредени. В смисъл, след малко ще има революция общо заето и ние трябва да въстанем преди те да са въстанали. В смисъл, това казват те. Като то звучи сякаш никой не... В смисъл, че българщината, която да нищо не се прави, и в транс хората, и в цялото комьюнити, просто навсякъде никой не му пука достатъчно и няма политически. Да, съжалявам, че така ще насуля queer хората като цяло България. Повечето за мен са супер неорганизирани. Повечето като има някакви събития, евенти, отменя в последната секунда. За мен всички са така. Не е нещо непременно лошо, ме дразни, защото обичам организация. Но не ти помагат. Изобщо не се интересуват какво се случва. А с транс хората е още по-зле от медицинска гледна точка. Никой си няма идея какво взима и колко взима. Те просто взимат. Аз се познавам един човек, който ми даде информация за тези неща и знае какво взима. И това е окей. Затова това е оправдано, примерно. Може да го оправдаем, защото много транс хора нямат пари, достъп до медицинска помощ, той няма медицинска помощ особено. Обаче какво става за другите, дето имат пари, дето имат интернет поне? Защо нямат информация, която има в Google? Какво е да си транс без интернет? Смисъл, има ли такива изобщо? Има. Окей, да, не ги знам. Очевидно имат интернет, но никой не го ползва. Окей, ясно. Да, ако трябва да говорим сериозно, има информация за хормонална терапия онлайн на всеки език и как работят хормоните, и какви са промените, и какви количества, и как да се биеш различните хормони. И аз не познавам транс човек, който да знае тези неща и да ги е чел. Но единственият човек, който ми даде тази информация, не е транс. Просто ходи на зала. Да, аз това ще я кажа, че... Просто е батка. Че точно, може би, грешните хора се питат. Батките, там се знае всичко за хормони, за ашваганда, за абсолютно всички съплементи. Сила БГ е хора, това е. Да. И затова има много видеа в YouTube и всички са на фитнес инфлуенсъри. Каква е разликата? Чуя се. Не знам, опитах се да... Аз за днешния подкаст съм прочел книгата на Иван Костов. Чай да покажем. Няма да я показвам толкова много. Но първия ми гост, Ная Брайт, ми я препоръча.
И като цяло е политически учебник, но интересното беше, че докато си я взимам тая книга, първо казах на баба ми. И баба ми само като чуи Иван Костов, просто беше така, той ли, той открадна Белене? В смисъл имаше 5 минути просто ми говори за Иван Костов. Отивам в библиотеката, защото няма да си я купя тая книга. Казва, може ли книгата на Иван Костов? Библиотекарката е така, той и жена му откраднаха милиони. И просто абсолютно всеки човек, който съм споменал Иван Костов в България, има един 5-минутен кътсин, в който трябва да изгледам и е unskippable. И съм намерил много интересна статистика, която според мен е напълно вярна, от Википедия. Така, 2019 са питали българите Иван, в смисъл дали са съгласни с следното твърдение. И 49% са казали Иван Костов е виновен. Само това, в смисъл, дори не за какво. Така че всеки един проблем може да бъде прехвърлен на този човек. Така, от същото проучване 84% казват, че преди доматите бяха истински. Така че знаеш, че това са истински статуе. При Тодор Живков беше по-добре, 45%. Това е почти колкото Костов е виновен. И демокрацията ни отне много, 54%. Да, Иван Костов е, може би, на ниво хейт, който получава от БГ общността, равен с LGBTQ просто. Общността бих казал, смисъл. Аз съм Иван Костов на интернет. Така ще се хвараш. Ето как да правиш още бейт контент. Но да. Какво направил? Да, и аз за това се чуих. Но проблема е, че той е управлявал 97 от 2001, когато сме се раждали ние. Да. Тъй, че ние нямаме никаква идея за Иван Костов. И помня, че беше гадно тогава, да. Да, доста беше гадно тогава, особено преди и след раждането ми. Това са най-лошите моменти в историята. Преди и след раждането са най-трудните в живота. След като се родиш преди смъртта. Но общо взето, човека му се пада... Има, нали знаеш, комунизма. Да. Има ли... Не знаеш комунизма. Пада Берлинската стена 90-та, 89-та, но ние от 90-та почваме горе-долу се оправяме и трябва да се реформираме от пазар, да станем пазарна икономика от планирана икономика. Да. И проблемът е, че населението, първо, че е имало супер много масови убийства, репресии, не е може хората да се организират по никакъв начин. Просто е било забранено. Не можеш да сте 3 човека навън, например. Така по време на COVID. Да, basically COVID, обаче е по-зле. И нямаш YouTube да гледаш у вас, мисъл. Да. Отиваш в затвора за една шега. Както и да е. Хората са били много... И в един момент пада стената. Те не са възставали тези хора. В смисъл, те не са били, това е ужасно, нека го махнем. Да. То просто им се дава тая свобода. И много хора не знаят какво да я правят. Просто свободни сте. И никой не знае какви са интересите, за кой да гласува, какво се случва. И Иван Костов хваща някакъв такъв интересен период, за който всички го обвиняват, в който той трябва да довърши някакъв този транзишън. И в книгата си той е демократ, в смисъл, той харесва свободните пазари, харесва демокрацията, иска хората да създаде гражданско общество. Но всичко, което main takeaway, който взех от тази книга е, че на който и да управлява България, ще му е много трудно да управлява, понеже ние сме много инертни. Мисля, ние не можем да се организираме, никой не му се занимава. Хората са чек-аутнали от преди 60 години и сме си чек-аутнали до сега просто. Всеки е изключил, никой не гласува, никой няма някаква гражданска позиция, независимо от коя страна на това. И това според мен, първо, че според мен го има и в LGBT общността. То е във всяка една общност. Мисля, ние никога няма да имаме революция. Независимо да убием джендерите или да убием другите. Смисъл, това е независимо на къде отиват. Не знам, нацизма в България някак се върви добре сега.
Според теб ние ще сме нацисти и ще сме добре. Може би. Не, че сме добре, дай Боже да се организираме покрай нещо. Мисля, че покрай това се организира. Видя ли колко хора бият? Колко са? Не съм много. Ама нали, излизат навънка, имат знамена там и прибиват мигранти. Правят нещо. Да, имаме. Да, аз съм много доволен като организации от утрасите. В смисъл София, Запад, Левски, Цеска. Децата. Да, децата, младото поколение. Те правят так, ще го промените. Да. Те са супер организирани, всеки следва някаква ясна. Имат позиция. Нали бумерите, нали нашите родители не се оплакват, защо децата не излизат навън заедно да правят нещо. Децата излизат да бият геове и мигранти. Виж, това може би ни трябват повече геове и мигранти, за да може да се обединяваме. Да се организираме. Да. Затова правим повече прайдове, за да може да... Да. Така че всеки играе своята роля в екосистемата на държавата. Да. Както е казал Иван Костов. Но аз искам да чуя какво мислиш за... Ще си дам няколко цитата просто от книгата, които съм си избрал. Страница 20, Иван Костов. Преходът е борба на новото със старото. И тази борба се води както във властта, така и във всеки един от нас. За това цитат от Мейн Камф или Не, от Иван Костов. Но къде ти поставяш властта? В смисъл, другия сайд ефект, пак от неговата книга цитирам, е, че ние, понеже при комунизма имаш тоталитарна държава, която е супер силна. Мисля, имаш анархизъм и силна държава, може би са двете крайности. И либертаризъм долу е пак малка държава. Но ние имаме супер силна държава и ти очакваш тя да свърши всичко, що държавата не прави тези неща. Докато след демокрацията и след други неща, малко или много се очаква ние да си правим нашите си неща и сами да бутаме на някъде, да дърпаме на някъде. Докато хората все още очакват, първо имат идеята, че управляващите са супер powerful и че те или Бойко ще ни оправи, или ще продължим промяната, или че някой ще ни оправи. И много малко хора влизат взимат нещата в своя ръце един вид и тръгват по някакъв различен път. Ти къде би сложил, съждам. Ще го едитна. Тръпвам си. We'll edit this out. Къде би сложил личната отговорност срещу властната отговорност? Не знам, това е... Трябва ли силна държава или слаба държава? Първо мисля, че имаш грешното впечатление, че аз разбирам политика. Не, точно за това мисля, че справен човек да говори за това. Аз на себе си слагам всичката отговорност на себе си. Много е странно. Просто чувствам се все едно, ние наистина нямаме начин да помогнем на останалите по такъв глобален мащаб, индивидуално. Просто не го вярвам. Затова смятам, че всеки индивидуално има някаква отговорност да допренесе за хората около себе си. Това е единственото нещо, което знам, че работи. Да, и не можеш да кажеш на някой какво той иска. Не можеш да знаеш друг човек какво иска. Просто вярвам, че все едно промените започват много малък мащаб. Да. Искрено, не знам, който и да питаш как може да оправим държавата, не може да ти даде реалистичен отговор. Иван Костов може. Нещо unified като теория. Добре, какво казва Иван Костов за оправянето на държавата? Каквото и да е съсипано там. Добре, нека кажем. Той като цяло се отчаял човека. И един от цитатите, има няколко цитата, които съм си записал, е на Хуанша Гун от книгата на основите, които са основите на китайския билдинг на държава. Okay. Тук се казва: преди да рухне държавата, хората ги налягат страдания. В държава, която върви към гибелта си, не може да има мъдри служители. В държава, която набира сила, отсякъде се стичат способни мъже, а държава, която върви към гибел, способните мъже ще я напускат.
Много хора твърдят, че заради това в момента е имало много LGBT хора в България. Това е знак, че не знам, икономиката се разпада или нещо. Не ходиш на работа, в смисъл. Аз също, да. Да. Ама това не е, защото съм гей. А дали? Трябваш повече време да лапаш пишки. Да. То си е работа, със сигурност. It's called a blowjob for a reason. Но това казва Хуан Шагун. Друг цитат, който смятам да завършим с него, е, че това не съм го дори факт чеквал, но ми харесва, е, че Крали Марко в битката, в която Мира се е сражал на страната на турците. И какво? Крали Марко е някакъв супер герой, който стар такъв герой и всъщност фактически явно е съществувал и е умрял, сражайки се за турците. Така че не трябва да се вярва на всичко, което се казва като митове и легенди. На Иван Костов книгата Митове и легенди ли? Има със сигурност доста митове и легенди в нея. Да, звучи като Библията. Да, той е наръчник. В смисъл, аз затова не ми беше толкова интересно. Очаквах да обяснява повече защо. Аз, например, винаги съм се чул, що сме на това дереже, що сме най-бедни в Европа, що така. И очаквах повече обяснения, докато той повече го беше написал като наръчник как да си политик. В смисъл, има туториал как да създадеш политическа реч, как да интерпретираш политическа реч. Да. Което може би е начина, по който да се оправи държавата, да имаме по-добри лидери. Защото явно нямаме. И никой не ги излъчва. Аз мога да видя как това да оправим държавата или да се правят промени е съвкупност от много неща. И за жалост, разбирам само се едно от социалната част, доколкото разбирам изобщо. По социалната, обществените проблеми, там мога да видя по-лесно какви са конкретните проблеми и израствайки просто да наблюдавам родители, роднини, по-стари хора как се държат с мен и с други хора. Разбрах, то е много логично, че сме на това положение. Как беше твоя coming out пред вашите баби дядовци? Един така coming out имах пред баща ми наскоро. И беше ужасно. Заплаши ме всички лекари и психолози, с които работя. О, вау! Да, и аз тогава се тръгнах. Fire Daddy. Защото иначе не е било нещо рязко, което съм решил доста постепенно и много от нещата съм ги знаел от много време за това кой съм или... Не знам кой съм, никой не разбира, но просто за това, че не чувствам някакъв конкретен пол. И затова няма конкретен момент, в който трябваше да кажа на всички. Не, просто на баща ми трябваше да му спомена, че ще вземам хормони, да не се изненадва. Окей. Да. Представям си реакцията. Но интересното, поне на мен ми е винаги било странно. В смисъл, нашите ме хейтват без да съм гей, тъй че ще поне имаш добра причина. Сега. Да, баща, ако няма добра причина. Но сетих се докато... какви са други проблеми, не кажа социални проблеми повече виждаш, какви други проблеми виждаш в България? Много общ въпрос за мен. Хората не се събират лайната, на кучетата, пък и техните дори. Все едно на индивидуално ниво много хора нямат емпатия или не се опитват да се научат да имат и не я научават. Защото знам, че емпатията има три вида емпатия. Така се води от психологична гледна точка. Okay. Едната е рационалната, другата е емоционалната и третата е тази, която имаш към хора, които не познаваш. Накратко, може да си рационализираш емпатията, дори да нямаш много. Аз така правя. Ми е много трудно да видя някой да плаче и аз да се разплача. Okay. Затова ако рационализирам и се каже този човек е минал през това и това и това, мога да се поставя на негово място. Да. И виждам как на много хора им липсва това и го виждам като причина хората да помагат на други и като цяло да... Все едно всички проблеми мога да ги видя как извират от там.
Мога да дам конкретен пример, може би. Да, със сигурност липсата на емпатия е голям проблем. И дори то е интересно, понеже аз поне така разсъждавам, е, че има един парадокс като човек иска нещо, всеки път гледаш да вземеш от това нещо. Никой не иска да даде нещо, което иска. Това звучи супер странно. Но, например, аз вярвам, че ако искаш да си богат, трябва да си много щедър. Окей. Само тогава богатството ще дойде, когато не можеш да очакваш на теб някой да ти даде пари, защото за да станеш от беден богат, някой трябва да ти даде пари, без ти да си готов да дадеш пари. Да. И някакси сме го загубили това предай нататък менталити, в което аз не го правя не само за себе си да ти взема, не е това играта, играта аз ти го давам на теб, ти го даваш на друг, така се спредва. И това е същото с емпатия, любов. С всичко работи така света, според мен. Аз го виждам на ниво как комуникираме, защото много слушам думите, които хората използват и много анализирам думи. Това е мое лично изкривяване, но там мога много лесно да забележа, когато някой не емпатизира. Примерно, когато LGBT хората говорят за нацистите и се държат с тях все едно са животни. И ги обезчовечават и така въобще не можеш да разбереш проблема. Да. Ако го изкривяваш. Защото хората са си хора, не са чудовища, не са друг вид и това, което правят е обяснимо от психологията, от поведенческата биология и в момента, в който ги наречем чудовища, слагаме една преграда, защото идеята е, че когато сме много наранени, ни е невъзможно да емпатизираме. А на мен много ми помага да емпатизирам, когато съм наранен. Знам, че е нещо лично, не знам дали е правилно или не. Просто начинът да разбера хората е да ги слушам, да се поставя на тяхно място. Да, според мен това не се случва достатъчно. Да. Изслушването. Да. Но всички сме хора и всички сме много по-еднакви, отколкото различни. И някакси това се забравя и хората се поляризират, което е, както Иван Костов казва, и вече знаем, похват в политиката, разделя и владей. Ти се става специалист. Да, прочел съм една книга, това е fucking... Да. Да, съм нещо като експерт. Имам конфиденса да изляза пред хората на подкаст и да говоря, сякаш са факти. Да. Но мога да дам анекдот. С майка ми ходихме да купуваме цветя от все тая откъде, няма да ги доксвам, но то беше в една къща, в двор и имаш, още преди да си вляза в магазина, български флаг, руски флаг, български флаг, руски флаг, големи знамена просто, български, руски флаг. И аз си викам, бах ти майката, къде влизаме? Тук ще са някакви... Посолство? Да, в посолство ли влизам? И влизам и са най-чил хората възможни и идва някакъв пич, който беше такъв селски типаж, здраво момче, имаше най-гейския глас, такъв здравейте, искате цветенца? И пича беше fucking с флаговете на Русия, гейския глас и продява цветя. И аз бях такъв, това е красота просто. Това само на село може да се случи в България. Хора. Това са реалните хора. Всички са такива. Някакво баща ми, колкото и да е соли гейове и драг кралици и мене, нали? Е супер. На другия ден беше като, айде да ми разкажеш какви промени ще минеш. Е супер мил. В смисъл, така са реалните хора. Лицемерни. На колко е баща ти? 55 поне. О, добре. Знаеш какво правиш? Даваш му и на него тест. И той ще разбере просто. В смисъл, виж всичките тези старите, Джо Роган, например, от подкаст Space, дето са дърти и взимат тест. Майк Тайсън. Просто човека ще му се върне либидото, ще разбере и ще каже, евола. Да. Ще каже такъв, are you winning son? Та просто на някои хора им е позволено да взимат неща, на други не. Но хората все едно са така, да, лицемерни. Не знам дали има друга дума. Дуалистични. Да, всеки има blind spot, които... Аз говоря за тези неща, за емпатията и съдя супер много хора. Осъзнавам го това нещо. Мисля, някакво 1% от съществуването ми реално си спазвам нещата, които вярвам. Да, и аз съм в този лагер. Просто ми е важно да... Седно не се виня, ако правя нещо, ако съзнавам, че го правя. За мен е важно да осъзнаваме какво правим.
Аз никога не давам пари на бездомници или нещо такова. Просто съм загубил това. Живял съм в София твърде много време и просто съм го... Най-лошото е, че наскоро някакъв човек припадна пред мене и друг човек искаше помощ и аз ги подминах. Защото се паниха и просто си мисля, аз не знам как да помогна. За секунда забравих как се прави CPR, всичко изчезна от главата ми и бях готов, трябва да говоря с хора и просто се тръгнах. Така че да, човек може да умре пред мене и аз го подминавам и не знам какво да направя по въпроса. Ходя на терапия, ушки мама. Може би трябва БЧК по-скоро. Да. Но аз разбрах, че не съм добър човек, като бях в колата ми и до съседната кола на светофар имаше един поп, който возеше монахини. И мина една линейка и ти трябва да направиш път на линейката, като е с такова. И попа просто я погледна линейката и се прекръсти и беше такъв. И се помоли за тези хора. Аз бях такъв Майкъл Дейва, тъпата линейка ми пречи да се стигна където искам да бъда. И тогава бях такъв, вау, колко голям спектър на доброта има и колко аз съм... Сега си мисля, че имаш 0, минус 100, 100. Аз си мисля, че добротата е между минус 100 и 0. Гордо там аз оперирам и като съм на 0 съм супер добри човек. Днеска дадох пари на бездомник. Докато имаш от 0 до 100 още супер много емпатия и може да се дава. И според мен това със сигурност на мен ми липсва и се опитвам да бъда по-даващ на хората. Но съм за сега не даваш само тъпи подкаста. Да. Но да, давам много контент на хората. Аз не знам дали това е правилният начин да живееш или добрия начин. И все едно, колкото повече израствам, виждам колко по-продуктивно ти е да не го мислиш по този начин. Емпатични или другия? Всичкия, просто да не го мислиш. Да не го мислиш, окей, просто смисъл, това с емпатията е нещо, което може да се работи и не те определя като човек. Аз го виждам като умение, което научаваш, ако можеш да научиш, нали? Доколкото можеш да научиш. Да. Пък има много хора, които не ти мислят доброто в света. И това трябва да се има в предвид. Тъй, че към тях не трябва да има емпатия. Да. Но може би към Исус, нали, казва, че точно към тях трябва да има най-много емпатия и да умреш на кръста. Да, за мен е като един инструмент, с който да разбирам света около себе си. За мен това е да емпатизирам на хора, защото точно най-различните хора най-много не ги разбирам и там проявявам най-голям интерес. Следователно. Мисля, нямам интерес към хора, които мислят като мен или имат същите политически интереси. Или от LGBT общността, не знам какво да си кажа с тези хора. Не знам, честно. Съгласяваме се за много неща и да, няма интересен разговор там. Това е много controversial take. Аз имам много такива, мога да експозна цялото LGBT общество, не за нещата, за които говорят хората обаче. Това е нещо, което повечето хора си мислят за LGBTQ обществото, а пък не е така. Са някакъв мит. Че в България имат някакъв досег до деца и че в училищата пропагандират LGBT идеологии. Това да се е случило в България. Има една книга за малкото драконче, което е влязло в образователната система. Няма индоктринация, мисля, че има някакви родители, герои, които са LGBT. Не съм чел книгата. Но понеже баща ми се знаеше там с автора и автора е казал, че се нямал идея, че са сложили книгата му там. Мисля, просто се е случило книгата му да е там, но мисълта ми е, че Възраждане имаха подписки на улицата да спрем джендър идеологията в училищата. И те дори не знаят за какво говорят, то няма такова нещо. То не съществува такова нещо. Да, съществува, но не е толкова организирано и пушвано на хората. Аз изобщо не мисля, че съществува в България.
Не, изобщо няма. Изобщо няма такова. Въпросът ми е, покажи ми, ще се съглася. Народен, смисъл с хората пред народ. В София, предполагам. Няма нищо в учебната програма. Ние не сме имали и не мисля, че сега има в учебната програма нещо LGBT свързаното, даже е табуто, не се говори. Само тази книжка... аз като бях на Прайда, Си бил на Прайда. Отидох на Прайда и бях супер, в смисъл свърших 2 пъти, първо от това ще кажа. Беше... Преди Прайда? не, по време на Прайда. И просто имаше един мистери бокс, като голяма кутия от Марио, с дупка и просто си пъхаш пишката там и не питай въпроси. Но втория път беше супер странно, защото аз съм такъв, хора имат деца, гледат, те са, няма проблеми, нека се ебем пред децата, смисъл. И бях такъв супер educational беше. Аз на всеки Прайд гледам много гей секс на живо. Да, има супер много BDSM. Да. И топ на улицата, смисъл. Аз съм такъв, не видя студено и те, не. Да, нали валеш миналата година. И някои от тях имаха флагове на Русия и цветя. Да. Но да, аз бях там с бившата ми. Не знам, що отидохме. Може би ми е намеквала нещо. Намеквала е нещо. Може би е права. Не. Затова ти е бивша? Затова е бивша просто. Аз си оставих я там. Ама ти не минаваш за лесбийка. Как се объркала? Имах коса на времето, преди да почна да опришивявам. Тогава бяха добрите дни на мохолка и миглите. Миглите, аз имам много силни мигли, според мен, които са много натурални и изглеждат. Много често ме бъркат с лесбийка заради миглите. Между другото, това е парадоксът, че ако беше лесбийка, ще си най-атрактивната лесбийка в момента. Най-атрактивната жена. Да, имам. Мисто партийните. Да, трябва да смениш пол. Да. Но за жал съм. Няма ендокринолози. Да, кой ще ти помогне? На черно трябва да. Аз затова сменям пол, защото знам, че мога съм най-красивия мъж. Да, това е със сигурност читинг. Това не. И някакво и разбираш женския POV и смисъл, всички адвантаджи си имаш. Това си е сигурност. Да. Сигурност доста е unfair. Говорейки, нали има сега Red Pill, Mad Pill, нали има криза на мъжете. Да. Че жените се опитват да дейтват мъже с по-високи, да някой нарече с повече пари от тях, които скарат повече пари. Обаче пък парите ни са еднакви горе-долу. Да. Демек имаш едни 15% от мъже, които просто нищо няма се случи с тях, те ще са завинаги забравени и с такива вие загубихте играта. Накъде отивах? За какво изобщо говоря за това? Да, ти си част от проблема. Ти ги правиш те 15% на 16%. Защо съм част от проблема? Защото, смисъл, не е задължително да си част от проблема, но сигурно жените ще виждат какво е възможно и ще очакват този стандарт от други мъже и ще такива, фак. Аз със сигурно създавам проблем с това, че обърквам. Целта ми на съществуването ми на транзишън е да обърквам стрейт мъже. И ми се получава. Обаче имам един голям минус, че много се наранявам така психически. Обаче и другото е, нали, че много обожествявам мъжете с много пари. Така че не съм допринасям за капиталистическите ни проблеми. Чухте го тук. Ендокринолози. Да. Не знам. Ти ми каза, че създателя на Knowing Orange е минал под дъгата. Мисля, че съвсем наскоро създателя започнал хормони. Може би е non-binary. Не знам дали се води като жена. Но говореше много как е използвал Knowing Orange да се крие идентичността. Той се идентифицира като портокал. Да. Всъщност, много добра шега. Ти знаеш ли за... Да, ти знаеш ли за на матрицата създателите? Да.
Той имаше... Дали е забавно колко... че са от матрицата, да. че матрицата е на Андрю Тейт, рекламната стратегия, че живеем в матрицата, но едно време това е създадена от жени. И меседжа са... Как на български? Посланието, което жените искат да дадат с матрицата е точно обратната на това, което Андрю Тейт дава. Как така? Ами, Андрю Тейт казва как сме затворени в някаква матрица, защото всички се опитват да ни цензурират. Mm-hmm. Защото хората се опитват да цензурират стрейт мъжете, цис мъжете. И за да излезеш от матрицата трябва да имаш много пари, да експлоатираш жени и да имаш скъпи коли. Да. И да правиш криминални дейности, като трафик на хора. Мисля, да, трябва да не се един вид общо мога да ги нарека, като не трябва да слушаш обществото, какво ти казва. Mm-hmm. А пък матрицата е създадена като алегория за същото нещо, но спрямо LGBT хора. Буквално от другия край на спектъра. Тоест, създателите на матрицата последствие излизат като две транс жени. И се казва, че е алегория точно за това как имаш много голяма цензура, ако си транс. И ако си LGBT. Да, аз... Мисля, матрицата е антикапиталистик, да. Андрю Тейт е прокапитализъм. Да, това е интересното при него, че той казва, нали, избяга от матрицата, като вземеш точно тези неща, които са най-материалните неща и ви станеш слуга точно на матрицата. Обаче има някаква истина там, защото мъжете биват цензурирани по някакъв много специфичен начин. С това, че в момента в момента набеждаваме мъжете за много неща, а те имат нужда от най-много помощ и емпатизиране. Right. И затова смятам, че Андрю Тейт прави много пари, защото единственият глас на мъжете, не единствения, има много други като него инфлуенсъри, но е като докосне на мъжете по някакъв начин. Знаеш ли Доктор Кей? Да. От стриминг. Да, това е... Гледам му абсолютно всичко. Same, това добре, така трябва. Абсолютно всичко научавам от него. Започнах да го гледам, когато имах един бивш, който употребяваше много неща, но не ми казваше, че ги употребява. Казваше, аз само на 3 месеца пробвам неща. Аз не пуша цигари също. А пробването неща бяха за мен доста сериозни наркотици. Мисля, че имаше... Чакай се, не съм запознат. Имаше LSD, но имаше нещата, които се шмъркат. Смисъл, имаше психеделикс, но имаше много амфети, и имаше алкохол и цигари много и трева. И тогава ми дойде много да разбера за всичките неща вече във връзка и разбрах, че е насилвал хора и започнах да гледам Доктор Кей. Защото толкова не разбирах какво е да си такъв човек и да имаш такива проблеми. Не разбирах addictions и да имаш хронична депресия. И тогава нон-стоп просто се интересувам психология и започнах терапия, просто за да мога да разберат. За да може да помогна на някой до мене, но се оказа, че не мога да помогна на някой до мене. Да, може човек само да помогне на себе си. Да, просто информирах себе си по-добре. Какво мислиш, че му е имал? Аз знам клинично какво му има. Какво му има? Знам, че имаше като хронична депресия. Това е доста... И addictions. Доста common, бих казал. Да. Но имаше пристрастяване към неща и... Да. Какво му има? Не знам, аз не мога да го диагностицирам и не помня много от нещата, но все едно... Мисля, че... Много сетих се за нещо, ама няма да имаш много див живот, все едно. И да си трансфол. Какво се сети? Дейтваме тебе. Право беше най-големия проблем. Ти се шегуваш, това е най-големия проблем. Първо от мен. Ти знаеш ли... Добре, това трябва да кажа, защото е много смешно. Той знаеше, че аз не се определям като жена. Защото аз това го казвам на близките си и му казаха мен даже в женски род не... Съжалявам. Аз барнах микрофона беше. Така. Той знаеше, че аз не се определям като жена. Влезем във връзка и му казах, че близките ми не ме наричат по този начин. Не
не знаеха много хора за това, че съм транс, но близките ме знаеха, но въпреки това той е решил, че аз съм достатъчно жена за него и един ден му казах, вече се замислям за хормони. И той се разрева на центъра на Бургас, на публично място, казвайки, не мога ли да си намеря нормална приятелка. И останахме 1 година заедно след това. Но той се разрева заради това. Аз му бях наистина най-големия проблем. Този пич е отчаян. Колко релейтнах. Не мога. Защо? Не знам това. В смисъл, аз на някакво ниво, говорих и за емпатия, тук мога да се включа много просто. Знам какво е да си супер отчаян. И в смисъл, не че е бил отчаян за теб, но очевидно. Да. Така се очерти. Ти нарисува тази картинка, но виждам, той е бил такъв. В смисъл, това, което ме хвана е достатъчно жена за него. Той е бил такъв. Дори не е цяла жена, 15% жена, моля се, Господи. Просто есенцията. Това е като сирене. Нали има сирене и млечен продукт. Просто бил такъв, просто да прилича, няма значение. Господи, моля. Нещо блюзо да е, не малко да става. И то се оказа, най-тъпото е, това ми се случи с няколко момчеца. И най-тъпото е, че накрая разбрах, че поначало, и това го разбрах супер наскоро, че никога не съм бил жена и че съм интерсекс. И че дори не съм започнал като жена. Аз си го знаех вътрешно, защото ми беше странно да имам промени, които другите момичета нямат. Но все пак го прави още по-смешно, имайки пред фактите. Че дори не са били прави за това. Но много хора се хващат за това покрай мене, нали? И то е моя вина, моя отговорност, че аз го позволявам. Защото съм много женствен човек. И маниерите ми са женствени. В смисъл, живял съм като момиче толкова дълго време. Имам тези маниери заучени от хората около мене. И те се хващат за това и това им харесва. И още повече се хващат за това, че не приличам много на жена или не съм 100% там. Но много, имам чувство, че им е привлекателно това някой да е по-различен. Нали, малко. И да. Всъщност, разликата... Границата не е сериозна между това да си много женствен мъж и това да си мъжествена жена. За мен е голяма, за мен определението е важно в много аспекти, но, нали, разбирам, що се объркват. Не, сигурност, това е... Не знам всъщност. Кажи си. Аз имах нещо подобно, в смисъл такъв стрик. Аз още емпатизирам на бившия ти, защото аз имах стрик, в който всяка моя бивша заминаваше за чужбина. И просто емигрираше, което също е много често случи. И просто такова някакво 4 подред и аз почвам, вече съм такъв, аз не искам никъде да ходи. И те се ходят някаква не англоговоряща страна, в която аз трябва да науча нов език. Аз съм такъв, това е твърде много голям. Това е твърде голям. И просто всеки път и бях такъв, няма как, в смисъл няма как и просто аз заминавам след 3 месеца в Франция и аз съм не отново просто. Но със сигурност... Човек, повечето хора като се разделят, нали, и не си харесват партньора, просто не излизат същите социални кръгове, а при тебе трябва да напуснат държавата. Да, те съм директно, просто трябва да се махна. Не знам, почна да се притеснявам. Аз просто си казвам, че харесвам авантюристични. Да. Това е Wonder. А не, че си голям крип. И това, в смисъл, със сигурност съм голям крип. Но да. Аз съм поне не надрусвам и не изнасилвам хора. Това е минимума за мъжете. Не съм, казах, че съм от минус 100 до 0. Да. За мен това е 0 просто. Аз съм по същия начин, смисъл... Не изнасилваш, Ева. Сигурно не съм. Да, не изнасилвам. Но не е толкова да обвиня бившите, защо попадат на хора като мене, защо попадам постоянно на мъже, които казват, че са стрейт. Прено казват, аз бих пробвал, аз съм bi-curious, но защо не се занимавам с хора, които са сигурни за това, което искат. И това са години.
Това са години просто, в които аз попадам само на такива хора. То не е попадане, само такива си харесвам. Просто трябва да изглеждат супер стрейт. Аха. Да. Това е много вече условия поставяш. Но според мен, аз дори не знам откъде го прочетох и откъде имам тази информация. Но да, отгоре предполагам. Но ако имаш транс наклонности или просто това си транс, харесваш на Робърт Грин, мисля, че го гледах, за The Art of Seduction. Okay. Имаш различни седъктори, които са Казановата, Дон Жуанът, някакви такива типажи, които са архетипа на, например, имаш Сирената, която е много хубава жена, която привлича моряци, които да се разбият там метафорично. И така. И едното от тях имаше точно за транс хората, че те харесват плея между двата, в смисъл неопределеността, един вид. Точно това bi-curious или non-binary. И това е техния... В смисъл, и те могат да дейтват само такива хора, които... В смисъл, тяхната магия е един вид, техния seduction, art of seduction, действа само на такива хора, които вече... Да, които не са сигурни, защото те това е глича, на който се възползва. Малко като Step Sister, предполагам. Не знам, просто дах пример, който хората да релейтнат. Това при мен беше осъзнато. Аз хващах в един момент, то ме кефи това, да привличам. Аз се хвалях на хората, пиша на приятелите си, забих нов стрейт мъж. И той вече не се мисли за стрейти, започва да се съмнява благодарение на мен. Аз се хвалях с това, защото е много яко. Ми чувстваше се едно правиш някакво нещо революционно. Че правиш голяма промяна на живота на хората. Как го чувстваш, че ти чупиш черупката и излиза каквото е било вътре, или че ти си тотално доминираш и променяш човека? В смисъл, това ли е power трипа или е Не го мислех толкова надълбоко, но егото ми мисли се едно аз контролирам нещата. Аз правя големите промени в живота на хората. Не го вярвам. Просто така се чувствах тогава. И това не е окей. Това не е добре да го правя. Защото очевидно това са най-големите проблеми, които възникват после във връзката. После са като, обаче аз не използвам лейбъли, но точно заради това няма сме във връзка. Точно заради това няма да кажа, че те харесвам пред други хора. Точно за това няма те представя пред родители. И такива неща. Така че е много яко, ако може би си в дейтинг сцената, да го правиш, но за сериозни връзки това е кошмар. Да, със сигурност LGBTQ общността стръгва с сериозните връзки. Това е... Това е главният проблем. Мисля, че всички са много добри в това да дейтват. Айде не всички, има някакви крайности. Просто всичките ми транс приятели... Ти за тях говориш. Аз мисля, че говориш за всички. Не. Окей. Казвам, че в LGBT... Има много смотани хора, обаче всичките ми транс приятели постоянно се забиват с някого, постоянно имат one night stands. Всеки ги харесва, мъже, жени, всеки. Тия хора не остават за всички останали и по-скоро стрейт приятелите ми се оплакват, че не им се получава, че не намират жени. Да, заради те 15%. Те са проблема в дейтинга. Ама за сериозни връзки не мога да кажа вече. Малко, мисля, че не може да се извади много добра статистика. Не, тук сме Gen Z подкаст, никой не има сериозна връзка. Но... На мен ми се е получавало винаги, нямам си идея защо. Случва се. Радвам се, че се случва. Не искам да се хваля твърде много, но имам някаква специална сила. Как би... Не знам, аз съм изумен. Имах... това ще звучи като много такъв начин да се прикрия, че съм си изтеглил аз Grindr, но бяхме... Окей, нека започна по-далеч. Пак няма да... I'm not making myself look any better. Но съм баннат от Tinder. Да. Първа стъпка. Баннат съм от Tinder. И бях с момчетата, пиеме бири.
И всички в един момент си извадиха тиндърите и почнаха да слайпват. И аз нямам тиндър. И се чувствах супер... Окей, не отива на там, където. Малко горе-долу отива на там, но се чувствах супер назад. В смисъл, нямаш какво да правя, всеки си гледа в телефон. И реших да снимам един от най-атрактивни от моите приятели. И го снимах, докато му казах, обърни се, снимах го. И си направих акаунт в Grindr с неговата снимка. Той е доста як. И буквално, може би в рамките на 10 минути имах 5, не мача, не чатове, просто адреси, в смисъл, и айде. В смисъл, имах покани за ебане просто. Дади ли е приличал? Малко да, в смисъл, но... Ма какви хора го сикваха? Топс или ботъмс? Ами имаше и от двете го сикваха реално. Аз написах, че той харесва и от двете. Имаше такова. Но да, имаше и със сигурност и от двете. И най-интересното е, че той имаш някакъв фид там. И имаше един футболен съдия, който беше с униформата и би си казаха, това е съдята педерас. Те го казваха просто. Но той беше такъв съдята и си викаме, това е готин мув да беше като си съдия просто. Но тогава усетих пауъра просто. То беше мим, после изтрих акаунта очевидно. Но бях такъв, вау. Това е... Ти се геймър, да. Това не е библейско в най-буквалния смисъл, но толкова те 15% просто се изпариха. Моето преживяване... Това е моят експириенс. Моето преживяване не е толкова... Много е специфично и не е същото като на гей мъж или на гей жена. Много е highly specific. И не е също като на транс хора, защото съм интерсекс. И обаче от гей приятели, гей мъже, много е тежко. Знам, че е много тежко. Просто... Те се оплакват, че не могат да си намерят връзка някой от тях. Да, има много хора да търсят ебане. И все едно имам чувството, че и там има... Не знам дали е същото неуважение към женствени хора или по-голямо. Просто едно ботамите им са някакви бокуци. О, да, сигурно. Много е странно. Ама не е ли това фетиша, в смисъл, унижението? Ама не е в реалния... това е фетиш, не е извън леглото. Не е в реалния свят. Те се държат някои хора така. Аз мисля, че при тях няма граници. Няма граници, да. Там просто те... В смисъл, говорих и от моят скромен експириенс за тези 10 минути. Имаше домовете, които пишеха, бяха точно такива... буквално opening line им беше нещо, кучко, ще те еба. Нещо е такова просто казваха, докато ботамите бяха за да ръкъпа или и така, че аз виждам как тези две неща биха се напаснали просто и беше супер агро просто. Да, мисля, че хейта към гей мъжете е по-голям към жени в този аспект. Но пък винаги гейовете са приятели на жени. Да, защото ги хейтят за едно и също нещо. Защото идва от едно и също място дискриминацията. Тя дискриминацията идва от сексизма към жените. Но това да си женствен мъж е още по-голяма табу, отколкото да си женствена жена. Така си мисля. Аз си мислех, че имаш предвид, че жените се хейтват една друга супер много и са такива... Има го това ергенът, в смисъл, буквално ергенът и всяка гледа как да се прецака. И той, гея, е толкова... техния гей, говоря, не по принцип. Той е тюнатин на тази вълна, понеже също хейтват жени и той е много добър в това. Той има все едно... Той е хълка на авенджерите в хейтването на жени. Просто той има патриархалното в себе си и той ги хейтва от тотално друга гледна точка просто. Те са някакви, ти си катерица, докато той е баща ти не те обича или нещо такова. Просто отива по... Путката ти мириш. Да. То само геймъш му го каже. Да, най-вулгарните неща ги чувам от фрути мъже. Мъж. Това е най-вулгарното нещо, което си чува. По твой адрес. Или не по твой адрес? Не знам. По моя адрес мога ги изкарам. Всичко свързано с смърт. Иначе за жени, да, е така за путките им, че ме решат.
че са много гнусни. По моят адрес... Знаеш ли Демарков Лемингс? Един тикток. Това е. Чай сега ще намеря, може би, нещо. Да взема въжето и да се обеся, да си набия 5 кубика адреналин венозно и да се приключа. Да се гърам на... Прокисна буклук, окей. Добре. Това ти го казват на теб, не че те ще го направят. Ами казват ми го на мен, да. Ама не знам дали. Вземи си въжето. Добре, аз очаквах да е по-директен цитат. Добре. Ето, щом не знаеш Никой не ми е говорил за путката. Но, ето идея, ако може някой на YouTube видеята да ми даде мнение. Дали ми реши ли нещо. Само хубави отзиви в 5 звезди тревало. Да. Щом не знаеш, пусни Демарков Лемингс. Мисля, че ще го едитна просто, за да видят и добре. Други. Въпреки, че не знам колко... Къде да го търся? Дади Демарко напиши, може би. Къде? В YouTube Shorts. То е някакво 3 секунден... Не, това е реакцията върху него. Ето. What's your name? My name is DeMarco Fleming. Are you gay? I'm bisexual. Are you top or bottom? I'm a top, Don top, aggressive top. Can you describe what Don top means? Don top means, which means I grab you by your back and neck, put your face down, ass up, and fuck the shit out of you, and have you walk crazy for days. Yeah. Walk crazy for days. Crazy for days, which means you be real sore and you be calling me on the phone. Daddy DeMarco, I need help. I'm sore. Give me some Tylenol. That's what that means. Okay. Honestly, I don't think I can handle it, but I appreciate your honesty. I know you can't handle it. I can tell the way you walk, you can't handle it. My dick is big. They call me King Kong on my pants. I know you can't handle it, but I'll make sure I go real gentle with you. You're cute. Thank you so much. I like it gentle, right? Thank you so much. Thank you so much. You cannot kiss? No, I have a boyfriend. He has a boyfriend. I got a husband. What does that mean? You can't see the engagement ring on my neck? Do with the program. My name is DeMarco Fleming, alright? Period. Thank you again. Защото е толкова over the top, според мен това. Хората реално говорят така. Да, аз много искам да мога да говоря така, но моят мув е просто потупвам по работа и уейвам просто. И после съм така, да, нищо не се получава, да. Получава се, че съм крип, но освен това. Да. Но да, искам... Това е супер много... Със сигурност е характер, този пич. Не вярвам. Да кажем, че познавам хора, които говорят така. Окей. Които сериозно говорят така. Не е смисъл, това е нещо нормално. Не знам просто в какви среди си. В никакви, аз нямам приятели. Аз правя подкасти. Мисля, че в гей среди или в сексуал ситуации. Не, в гей среди, вижда, то очевидно това е в гей среда, но... Да. Но това беше начинът, по който говореха в Grindr. Точно е този. Нормализирано е. Което е яко, когато си дал съгласие. Но в Grindr, когато не се познаваш с някой, те първо се запознаваш, не си дал съгласие, е гнусно. Мисля, че като цъкнеш инсталира и даваш съгласие в Grindr. Просто там много по-напред. Не знам, не ползвам и се надявам да не ми се наложи. Веднъж направих Tinder да си търся хора за Майнкрафт и не си намерих. По-лесно да си намериш човек да е беше отколкото за Майнкрафт. Мен така ме баннаха в Tinder. Може би, смисъл, нямам идея, те не ти дават, но ме мачнаха двойка, момче-момиче, и пишеше супер такива 5 удивителни знака. Ние не си търсим тройка, не търсим секс, търсим приятели, търсим приятелство. И ме мачнаха, при което първите ми думи към тях бяха кога е тройката. След което продължих с ти заслужаваш повече. И нямам предвид. Имам пред момчето. И след това ме баннаха. Така че... Как ще паднат заради това? Не само заради това. Аз имах, може би, хистори от мимване в Tinder. Но... И какво репортват те? Да, със сигурност са ме репортвали. Смисъл, аз, ако виждах момиче, което пише обичам кучета, почва да говоря как си бия моето куче с краставица, например. И просто
поредна красавица му чупя в главата, като пикае където не трябва. Че му давам алкохол. Просто намирах нещото. Ти си причината Tinder да не работи за повече. О, да, със сигурност. Не, вижте, беше пандемия. Не бях най-доброто психично състояние. Имах просто един екран пред мен. Имах просто един екран пред мен и 3 мача. В смисъл, това е живота на... И какво от колко време снимаме? Не знам, аз това исках да проверя. 6 часа. Час и 25. Правим ли още? Не, аре. Може да го приключваме това. Да. Благодаря ви за отделеното внимание, хора. Може да последвате Сферичното копеле в Instagram, Facebook. Не, Instagram и YouTube. Сам. Instagram имам YouTube канал, където соля алфа мъже и правя яки илюстрации и стримвам и навсякъде се пиша Spherical Bastard. Благодаря.